Здравейте! Аз съм Мирела и днес ще се науча да снимам на green screen. Добре дошли отново в моя канал и днес искам да ви покажа един клип, който много ме озадачи. Общо да става дума за едно момиче, което е обсебено от това да колекционира хлебарки. Не знам някой от вас, който гледа този клип, дали има такава мания, но ако имате, стойте далеч от мен. Като цяло не понасям хлебарки и като цяло не понасям всякакъв вид насекоми и странни малки същества с много крака, много очи. Нямам представа кой би обичал хлебарки, но ето това момиче обича. И сега ще ви покажа клипчето с нея. Аз ще гледам от телефона, тъй като не ми е много удобно да се държа лаптопа пред лицето. Така, в началото виждам как тя си играе с някакви кукли и всичко е точно, нали? Всяко дете си играе с кукли. Изведнъж виждаме това създание, което ако видя ще пеща като малко дете. А, и изведнъж влиза майката съвсем спокойна, все едно абсолютно нищо не се е случило. Вижда сигурно тази хлебарка и просто ти оставя мляко. Защо пък да не ти оставя мляко на бюрото? Докато лазат 1000 хлебарки около теб. И тук идва момента, в който тя отвива леглото си и вижда 1 000 000 хлебарки. Това ако ми се случи, искам да ви кажа, че никога повече няма да им видите, защото ще умра от сърдечен удар. Тук идва момента, в който просто се казваш What the fuck? Тя не само, че не се плаши от това, което вижда в леглото си, а тя просто хваща хлебарка и я целува. И се кефи от това. Ако имам такова дете, сигурно ще живее някъде самотно в гората, далеч от мен. Далеч от мен. А страхотно, тя започнала колекцията си с 5 хлебарки. Но изведнъж явно са пораснали и са станали 1 000 000, съдейки по това, което виждаме тук. Човек, те лазат насякъде по ръцете, не мога да го гледам, дори ужасно е. I could do without them, but she really likes them, so... И тук идва момент, в който бащата се обяснява. Не ги харесва особено, но свиквам, защото дъщеря ми, щом ги харесва наистина. Как може да се съгласяваш да живееш сред толкова много хлебарки, защото детето ти е вмаячено в тази простотия? Душечки, ако има дете, искам да знаеш, че никога няма да позволя да колекционира хлебарки. I absolutely don't love the cockroaches, but I can deal with them. I do have freak out moments every once in a while. Нормално е да изчаткваш и да изперкваш. Бе хора, какво ви става? Това са хлебарки, гнусни хлебарки. Те се разпиляха навсякъде по пода. Тя дори не колекционира само големите хлебарки, а ги размножава. Представете ли си какво става, когато изпусне аквариума си, както сега стана, и ако не успее да ги събере всичките от земята и те просто се разхвърчат навсякъде и се разпръснат и се скрият насам натам? Трябва ми горелка. Те са ужасно грамадни! My favorite thing about cockroaches is that someday in the near future that they will all go away. И аз бих мечтала за това. Какъв грамаден леген? She is pregnant and right here you can see her egg casing in the back of her abdomen. Тя вика е бременна. Момиче, не се общува така с хлебарки, така се общува с котката на Петко посред нощ, когато ме пречака и ми направи кх, и аз направя кх. Кво ти става? Намерих перфектното решение за теб, момиче. Напръсках си камерата сега. А, да, и преди да забравя, трябва да ви слушате също така една новина. Едно момиче се свърза с мен в Инстаграм и изпрати ми ето тази книжка. Това е сборник с разкази и стихове. И на 4 от 1 часа на обяд, в Пловдив, като част от Капана Фест, ще бъде представянето на тази книжка. Та там ще има много литературни четения, всеки може да чете, ще бъде на свободна сцена и можете да се запознавате един с друг. Всички хора на тема писане. Също нещо също така ще се състои на същата дата в 19 часа в Баския Wine and Art. Търсите нови автори, хора, които могат да пишат и също така на събитието ще се подаряват ето тези книжки. Събитията на тема литературно четене ще се проведат и в София и във Варна. За жалост аз няма да мога да присъствам.
присъствам, тъй като имам ангажименти. Но пък, ако вие се интересувате, може да отидете и да видите за какво става дума. Ще оставя линк отдолу в описанието. И така, май вече приключих. Чао! Чик-чик.